не знаех какво точно да структурирам като план. Се оглеждам около мен някакви брандове и бизнеси, с които могат да работя. Най-големият проблем просто, че януари месец, декември месец бяха тегави месеци. Нали? Смятам също, че трябва да имаш точно 3 приоритети, които постоянно говоря за това нещо, а именно средата. Постоянно си го мисля, всеки ден може би. Доста объркан и съм в този един период, който мисля и знам, че всеки един от нас има. Честно казано, това е едно от видеята, които пак не знам как да започва, защото просто никога не съм бил добър в интротата на видеята, но като цяло се зачудих тази седмица какво да снимам и малко си наруших това, което исках да спазвам, а именно да качвам по 2 пъти седмично. То дори сега ми е била една седмица и малко, когато съм качил последното видео, в което се извинявам, но просто не знах какво да снимам. Съзнах, че този YouTube канал, причината за създаването му е да документирам абсолютно всичко, което правя. И точно тази думичка документация е причината за този YouTube канал. Когато го осъзнах това, осъзнах, че не е нужно да имам тема на видеото. Просто е нужно да ви споделям и да споделям на себе си пред камерата какъв етап съм, какво в момента следва, какво планирам за бъдеще, какви мисли имам и като цяло какво се случва в живота ми на този етап. И искам да споделя просто какво напоследък се обърква, защо като цяло не знам, аз се чувствам доста зле. Не се чувствам продуктивен или не се чувствам достатъчно продуктивен, защото просто не съм толкова заед. Аз съм свикнал по принцип да съм доста заед и това ме кара да се чувствам изключително добре. Обичам тези дни, които просто ти се прибираш и си лягаш, защото си свършил позитивни и продуктивни неща, които ще ти помогнат да достигнеш до това, което наистина желаеш. За мен това, примерно в един ден да отидеш на училище, да ходиш на фитнес и да се видиш приятели, това за мен не е продуктивност. За мен продуктивен ден, примерно, да се видя с някой, който да си дадем една или две срещи, примерно, да комуникирам с хора, които мога да взема и да науча повече, имаме някакви интереси, да свърша някаква работа, която е свързана с бизнесите и маркетинга, с това, което се занимавам, да отида да тренирам, в същото време пък да се действа по други проекти и това цялото нещо да ми отнема целия ден. Също, примерно, е да чета. Това за мен е продуктивен ден и накрая се пребера изморен и да си свърши всичко. Тази продуктивност ми липсва, защото просто в момента смятам, че са такива периоди, в които хората не работят толкова много, с една дума казано. Да, като цяло съм доста объркан и съм в този един период, който мисля и знам, че всеки един от нас има. Трудно е да излезеш от него, защото понякога може да е по-дълъг, както примерно и в момента. И аз съм в тази тиня, така да го кажем, която просто се опитвам да изляза възможно най-бързо с всеки един изминал ден. Това е период и аз, често казвам, доста демотивирам от този период, но когато имам повече свободно време, аз не трябва да се депресирам, а по-скоро трябва да го запълня с още по-пълноценни неща, като примерно повече тренировки, повече учене, повече учене на нови неща, анализиране, YouTube, а не депресиране, социални мрежи, сериали, тъпи излизания и подобни неща. Затова сега искам да поделя плана ми за февруари. Това е едно от нещата, които в миналото ми видео не бях изпълнил и то всъщност не го бях изпълнил и до този ден, в който снимам това видео. Ще съм напълно честен с вас, няма да ви лъжа. И причината, преди която не бях го изпълнил този план за февруари, беше защото аз самия не знаех какво точно да структурирам като план. Какво точно да си направя като план. Но в момента ще ви го споделя малко по-общо. Просто е така, за да видите какво ще наблегна на февруари месец. Ви споделя топ 3 приоритетите ми също в края на това видео. Смятам също, че трябва да имаш точно 3 приоритети, които са ти най-важното нещо, което правиш и вършиш в тази една седмица или тази всеки един ден. 3 неща, които всеки ден трябва да свършиш, независимо от какво имаш и колко задачи имаш. Тези 3 неща винаги трябва да са ти най-отгоре 3 приоритета, които трябва да са свършени. Първото нещо, което съм записал, именно заработване с нови клиенти. В момента дори анализирам и гледам, постоянно се оглеждам около мен някакви брандове и бизнеси, с които могат да работя евентуално. И затова в момента правя един ресърч и скоро мисля да аутрич на всичките тях. Без значение дали това ще е с студено обаждане, с писане или директен маркетинг, като отиде на място. Това е едно от нещата, като за този месец
целта ми е поне един нов клиент, с който да заработиме и да имаме съвместна работа. Второто нещо, което съм записал, е подканване на стари клиенти. Това ще рече, че в момента искам да видя какво се случва с клиенти, които преди съм работил, да видя, да им пиша, да видя какво става с тях, дали ще продължавам някаква съвместна работа. И такива неща, които просто са подканване с една дума. Най-точната дума според мен е подканване. С повечето бизнеси, с които работя, най-големият проблем просто, че януари месец, декември месец бяха тегави месеци, нали. Декември не толкова, но за някои ниши също доста тегав месец. Бизнесите изискват някакво време, за да започнат да заработват отново адекватно. Като цяло първите две точки са изцяло за бизнес. Идеята ми е просто да започна пак да вляза в ритъм, гледна точка на бизнеса ми, за да мога да се чувствам и по-добре, защото като няма толкова много работа в момента, не се чувствам добре. Виждаме и до трета точка, която е постоянство в YouTube и повече документация. Тук няма какво толкова много да кажа, защото точно говорих за тази тема и предполагам сте ме разбрали какво имам предвид. Така че просто тази година и като цяло ще се гледам да съм постоянен, а именно да качвам поне един път седмично, без значение какво е. И между другото скоро правя една година от YouTube и съм изключително благодарен на всичките 330 и няколко човека, които в момента, не съм сигурен, 330 няколко човека, които ме следват, абонатите ми. Благодаря изключително много, но това може би ще го коментираме в следващото видео. Следващото нещо, което е също така важно за мен, е тренировки. Писал съм тренировки, защото като цяло последните месеци наблягам на тях, наблягам на това да изглеждам по-добре. Искам да вляза в, може би, най-добрата си форма тази година. В момента дори малко нещата, начинът по който ще стане това, аз не си го представях по този начин, а именно бях изподелил в едно от видеята в предишните, които бях тичал за 7 дни, че там съм, килограмите ми бяха 75, сега съм 77,5, т.е. съм качил 2,5 кг. Не се чувствам зле. Истина, не се чувствам зле. Мислех си, че трябва да отслабна повече, за да се чувствам добре. А реално погледнато, дори в момента, когато съм качил, не се чувствам зле, защото тренирам, водя и гледам да имам активен начин на живот. И като цяло мисля, че това е част от пътя, за да стигна до най-добрата ми форма. Така че това, че дори съм качил килограми, също съм задържал вода от креатина, който пия вече от месеци малко, е нормално и аз го възприемам и даже се радвам, защото макар да съм качил килограма, не се чувствам дебел, не се чувствам така, както си представях, че се чувствам на тези килограми, които съм в момента. И последното ми нещо, именно среда. Постоянно говоря за това нещо. Някои хора наистина не разбират и не разбират колко е значимо и колко значи това нещо за мен, а именно средата. Постоянно си го мисля, всеки ден може би, че когато просто прекарам време с правилните хора, с хората, които имам взаимни интереси и гоним едни и същи неща, усещам само хубави и просто се чувствам на място. Затова средата е едно от най-важните неща, които всеки човек трябва да има около себе си. Това са нещата от плана ми за февруари. Това са общи точки горе-долу, не са детайлно как точно ще ги постигам. Вече това си остава за мен. Нека да ви кажа и трите ми приоритета, които горе-долу обхващат тези точки, а именно трите ми приоритети като цяло за тази година са бизнес, YouTube и тренировки. В тренировките включвам и здраве, защото те вървят ръка за ръка. Това са като цяло нещата, които са ми приоритети тази година и постоянно ще гледам да са ми приоритети и те са ми приоритети. Благодаря ти, че изгледа това видео до край. Абонирай се, ако още не си го направил. Забравям постоянно да го казвам това и да се абонирате и да харесате видеото. Просто съм отвикнал това нещо. Това беше това видео и ще се видим в следващото.